лов на диви свине. Ловът на диви свини е традиционно утвърден в ловно стопанство Искър. Емоциите в лова на този вид дивеч със сигурност са предизвикателство за темпераментните и готови за изпитания ловци. Доброто ловоустрояване и поддържането на оптимална популация с достатъчен брой зрели глигани обещава добиването на качествени трофеи. Наличието на водни площи и крайбрежна растителност прави района естествено предпочитан от стадата свине. Теренните условия и растителността предразполагат практикуването на различни методи за лов на диви свине. Причакването край местата за хранене, водопоите или калните локви, където животните се калят, е осигурено от луксозно заведени укрития. Издебване по време на хранене в редките гори или открити поляни и земеделски площи също е подходящо за ловци с добра кондиция, познания за поведението на животните и желания за приключения. Подгонването с кучета е също добре отработен метод за груповия лов, който при това е най-динамичното и изпълнено с напрежение и емоции преживяване. Нерядко ловецът става свидетел и пряк участник в първичната схватка между резерения глиган и преследващите го опитни кучета. Това е изпитание за реакциите и стрелковите умения на ловеца, а перфектно разработената в Искъра мрежа от ловни просеки и сектори за стрелба гарантира такива ситуации. В стопанството могат да бъдат добити великолепни трофеи, нерядко в границите на сребро и злато по оценъчната система, както и многобройни приплоди, второгодишни и млади животни, включени в отстрелния контингент. Трофеят рекордьор от дива свиня, отстрелян в стопанството, златен медал, 140 точки по CIC, 23 см дължина.